Снимам на живо. На живо снимам. Бау! Движение, аз ви снимам на камера. На камера снимам. Чакай, падам. Давай да пусти. Айде, Тони, ще да... Жоана, моля те, без сега ще не пусния. Аз ще го взема. Тъпият ще, Жоана. Той. Да, ще хваляне. Дай се излеземе, дай се да имам нер. Гледам позиции. Я сега ще я подам. Тук, мама. Сега няма да мога да среща. Цигани. Дай купка на мама. Ох, тя че ми се заведела. Да. Вижте, моля те внимавайте как се дават на жаби. Айде, Жоре. Давай. Давай, мамо, ти сме до тука. Парзаля ли си? Чоп! Снимаш ли го? Да. Адбус. Чакай. Ама мой баба ли нагази у водата? Нещо да кажете? Кажи мама. Аз знам, че искаш да си топим жарчичката, мама, ама от долната страна ще трябва да стане. Защо не мога да сляза? Не. Чакай, стой. Дай ми. Моля те, внимавай. Уау! Чакай, стойка не си. Не, чакай. Мале. По-добре. По-да се мъчи. Да видим мама как слиза. Не деш пад. И кой като ме снимаш как ще се сплющен. Ето. Не пади. Я дай малко снимки. А? Снимки малко Жоро как гази. Във водата ще опускаш? Да. Махни му обувките тогава, айче. Да го снимам? Да, те снимах. Ама на запис или на снимки само искаш? Какво сакаш? Жоре! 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 Да се чудя крак само.
Хайде, мамка. Хайде, взема го, замръзнаха му краката. Да не пакна действие. Как ти човек? Запал на камерата. Боу! Боу, дади! Боу, пиленци! Боу! Боу! Сърцето ще му изпъкне, ама. Има малко те излежи. Ще се дръпне най-горе да хванеш и другата стъпала. Ало, така не махнеш. Какво? Другата стъпала, да? Не. Не, зор плаща. Ще излаш малко. Какво стъпало да хвана? Другата стъпала на водопада. Какво направи, бе, тати? Хвана я! Давай нагоре. Чакай. Как да го спра на таков? Че оператора ще пада май. Жишко, Жишко, Жишко. Я се обърна се. Точно е по-готово. Чай да фана с Жорко за дупито. Айде, Португалия, 12 номер. А, фана ли история? Да. Хвана. Приближи го. Приближи го. Той от тук става. Шампиони! Нали, тати? Да. Здрасти, мама. Здрасти. Дай цухка на мама, дай цухка, дай. Дай. Дай цухка. Здрасти! Здрасти! Това кака, че бръмчи. Айде, раз, два, три, четири, пет броя. Колата. Стоп. Къде беше? Станка и го пускаш. Отзад, нали? Да.